Здравейте на всички, намираме се в оранжерията, която в момента се подготвя за слагане на репички. Днес е изчистена от предишните краставици. Това, което правим като мероприятие, както се вижда, е наторяваме с компост и с птичия тор. За репичката не е задължително да сложи компоста, но в случая тук за подобряване на структурата на почвата го използваме. И като преди това, понеже е кореноплод, а и не само за кореноплодите, ние имаме практика да аерираме почвата по този начин, без да я обръщаме. Като в момента, в който снимаме този клип, аз не съм сигурен дали ще намеря клипа от момента, в който взехме това място, защото там съм снимал какво се случва с лехите. Или там се вижда как на 5 см някъде вече приключва този ровкавия слой почвата и започва плужната пета. В момента, заради правилните практики, които прилагаме в нашето земеделие, безорано земеделие, слагане на органична материя в повече, използване на ето този самоделен инструмент, който е такъв тип вила, с който аерираме. Сега можем да видим в какво състояние е достигнала нашата почва. Това е лехата. Принципно в нашите лехи не се стъпва. Това също е закон при нас, но когато трябва да се минат по този начин с вилата, не е проблем. Виждате с каква лекота дори човек, който е лек като мен, може да разровка лехите. А това доскоро е била, до онзи ден е била съвсем друга култура. Ето, може да се види. Представете си как се развиват растенията и техните корени в такъв тип почва. Да, затова правете правилните неща, а не лесните, защото после става по-лесно.